Сред звездите ние разказваме истории за необятната Вселена. От близките ни планети до далечни галактики. Ако си готов да пътуваш през време и пространството на мистериите на космоса, в него си на правилното място. Сега погледнете към нощното небе. Някъде там, далеч отвъд нашата галактика, се намира Андромеда, нашата най-близка галактическа съседка. Днес ще направим едно вълнуващо пътуване до тази забележителна галактика, за да разберем повече за нея и защо тя е толкова специална. Позната още като М31, е спирална галактика, намираща се на около 2,5 милиона светлинни години от нас. Тя е най-близката голяма галактика до Млечния път и е толкова голяма, че може да се види дори с просто око в ясна нощ. Ако сте любители на звездите, можете да я откриете в съзвездието. Тя изглежда като малко мъгливо петно, но това петно всъщност съдържа над 1 трилион звезди. Освен че е наш галактически съсед, Андромеда е известна и с нещо друго. Тя се движи. Да, правилно чухте. Скоростта е около 110 км в секунда и след около 4 милиарда години тя ще се сблъска с Млечния път. Но разбира се, не се притеснявайте. Звездите в галактиката са толкова далеч една от друга, че този сблъсък ще бъде повече като танц, отколкото разрушителна катастрофа. След този космически танц, Андромеда и Млечният път ще се слеят, създавайки нова, още по-величествена галактика, която учените наричат Млекомеда. Това ще бъде нов дом за бъдещите поколения, наблюдаващи звездите. Най-голямата и най-близка галактика ни напомня за величието на Вселената. И за това колко сме свързани с космоса. Така че следващия път, когато погледнеш към звездите, помислете за това. Някъде там е нашата бъдеща галактическа партньорка, която ни очаква. Една от най-впечатляващите черти на Андромеда е огромното и разнообразие от звезди. В центъра на галактиката се намира свръхмасивна черна дупка, което държи тази галактика заедно. Около нея орбитират милиарди звезди, някои от които са много по-големи и поярки от нашето Слънце. Една от най-активните области са нейните звездни мъглявини, където непрекъснато се раждат нови звезди. Процесът на формиране на звезди преминава през няколко етапа. Части от молекулярния облак стават толкова плътни, че гравитацията започва да ги свива. Сгъстените газови ядра се нагряват и се превръщат в млади звезди в процес на развитие. След като температурата и налягането в ядрото станат достатъчно високи, започва термоядрен синтез, който води до запалването на звездата. Тези космически родилни домове ни показват как изглеждат началото и еволюцията на звездите. Но новите звезди не са сами. В Андромеда има и много планетни системи. Макар че не можем да ги видим директно, учените предполагат, че много от тези планети може да са подобни на Земята. И дори да са потенциален дом за живот. Андромеда не е само обект на възхищение, тя е и източник на знания за учените. Изучавайки тази галактика, астрономите могат да разберат как са се формирали галактиките в ранната Вселена. Нейните структури, движение и химичен състав ни дават улики за миналото на нашата собствена галактика. Също така ни напомня за едно важно нещо, колко сме малки в огромния космос. Тя е доказателство за мащабите на Вселената и за това как всичко е свързано.
От най-малката частица до най-голямата галактика всичко играе своята роля. Нека продължим да изследваме, да задаваме въпроси и да се удивляваме на необятния космос. Андромеда е само началото на това, което можем да открием за това. Не забравяйте да се абонирате за канала.